Дени, защото сме те оскърбявали, оскърбявали души святи, каквото сме оскърбявали Светата Троица и църквата, прости ни и помогни ни сега да се радваме на Твоето Рождество. Светът си търси друго празнуване, Коледа, Дядо Мразовци и други неща, стараят се да заглушат църквата, да се забрави Твоето Рождество, но няма да се забрави, защото Ти си казал Спасителю, портите адови няма да надделеят на църквата, каквото и да правят. Църквата ще си остане до Твоето идване. Слава Тебе! Помогни ни, дръжни и близко до себе си да бъдем в Твоята църква. Слава Тебе! Благодариме Ти, Господи! Благодариме Ти и молиме Те да ни ръководиш сега, Душе Святи. Молиме Те да ни изпълваш със сила, с благодат. Помогни ни да се откъснеме от грижите на Твоя свят и да мислиме за Твоето Рождество, за Твоята слава, за църквата Ти, за народа Ти. Господи, Ти знаеш, но Ти си ни предупредил, че през много скърби ще влезе в Небесното Царство. Ти си ни предупредил, че ако светът ни е намразил, Тебе преди нас ни е намразил, че светът няма да ни приеме, както и Теб не те прие. Ние Те молиме, Господи, да ни даваш сили, да не се обесърчаваме в моменти на изпитания, на страдания. Молиме Те за тия наши брати и сестри, които са утеснени сега, които са болни. Молиме Те за това детенце от Кърджалинска област, което не може да говори. Помилвай го, развържи го и освободи го. Молиме Те за Димитър, който е укоряван за това, че говори в училището на децата за Рождество Христово от директорката. Ние те молиме тази директорка в Шумен да бъде променено сърцето й, да й покажеш срещу кого воюва и къде е тръгнала. Молиме Те и за сестра Стела, дай съвършено здраве и съвършено изцеление. Господи, влошило се е състоянието на нашия брат в Брюксел, Андриан. Ние те молиме, Господи, тия маркери, какви се казва там, да бъдат унищожени и съсипани в тялото му. Ако нещо са съгрешили, ако са уповали на човеци, на лекарства, на американското лекарство или на други неща, прости им, Господи, но помогни им. Ето той заявява, че иска божествено и целение и се надява само на Бога. Нека неговата надежда да не бъде напразна, но той да се върне от Брюксел здрав и целен в раните на Исус. И изцели Андриан, Господи, и му дай съвършено здраве и съвършено и целен. Молиме Те, Господи, за децата, които са болни. Молиме Те сега и за тия два дерайлирали влака в момента по линията за Бургас, да няма жертви. Господи, а тия, които ще ги извозват там с автобуси, също да няма жертви, да няма настинали, но да стигнат до Бургас тия, които са тръгнали от София, от други градове. Молиме Те през тия празници да опазиш всички Твои люди от пътно-транспортни происшествия, които пътуват, мъдрост им давай, да не бързат, да не бързат да изпреварват, да имат търпение и дълго търпение, за да могат да стигнат живи и здрави. Благослови ония, които пътуват по море, по въздух. Молиме Те за Фики и Симеон, ще пътуват за Англия. Бъди с тях да пристигнат живи и здрави. А сина и Мартин, като остане тук, да дойде на себе си и да се вразуми. Господи, помилвай такива синове и дъщери, които са се отклонили от пътя на вярата. Ето и тази сестра
която преди малко се обади от Русия, нейните дъщери, Господи, също имат проблеми. Те са в чужбина, вярват, запали са вярата, но света ги привлича. Молиме Те за братята и сестрите в Хюстен Дил. Молиме Те, Господи, за Георги, който е на количка. Молиме Те и за Антония, която е на количка. Господи, видяхме, че домовете на тия християни, както и на Фиданка дома, и пълен с богохулна литература, и не обръщат внимание хората, ние говорим и говорим, но никой не обръща внимание. Счита, че това са някакви ценности, а те те оскърбяват и те нараняват, Господи. Молиме Те и за Бойка, помогни и да стигне на време в Бургас, и за малката Бойка, и тя да се свести, да се опомни, да се откаже от това нечестиво съкровище, пълно от богохулни думи и мисли. Господи, смили се за най-малките и за най-големите, молиме Те и за малката Нора. Утеши я сега в разправиите за това коте. Господи, за това отношение към родителите, те не разбират, че детето им има нужда от мир. Вместо да се радва, че тя се оправя, че всичко е нормално, я дразнат. Господи, вразуми ги тия много духовни нейни роднини, сестра и майка й. Молиме Те, Господи, за брат Иван, сестра Мария, за Тервел. Развържи го, освободи го от това, който го атакува и го измъчва. Молиме Те за Любомила, която е също атакуван от нечист дух. А нейният брат не разбира това. Обвинява я, хули я. Господи, дай му сън, видение, откровение, че сестра му има проблем. А не я развържи, освободи от насилието на дявола. Молиме Те и за други такива млади и стари, които са атакувани от нечестивия. Развързвай ги, освобождавай ги, Господи, и помогни ни да живеем в мир. Слава да бъде на името Ти. Благослови ни сега душе на истината. Благослови ни, помилвай ни с нас и в нас остани, Души Святи, поклон на святото Ти име. Амин. За това детете чувам, ще говори. Ще говори. Той е на 3 години, но онзи ден ли вчера са давали някакъв филм за Петър Дънов. Той е проговорил на 6 години. Така че може и по-късно да проговори. Друго? За малката Бойка. Да. Значи плаче и до нея гори силен огън. Ами ще гори в огъня, ако не се покая. Не може. И за тим, че ще ми каже, какви гносни хули държат в домовете си против Исус, против Бог, Майката Божия. Да. За тези, които са мъчвани от духове. Значи ние се молим. Кое? Ние се молим на това човече, вади багаж, чувърка, шатърка, за кропа, да ни разконцентрира, а не изчака да свърши молитвата и тогава. Господа те си и да се запитава с тебе. Тези, които са измъчвани от бесове, да, че виждам и хванати да ръче в кръг. Защо това ще правиш? Нещо като говори, какво ли да знаеш? Абе, не се... Ама какво не се разбрахме? Ние се молим на той човърка нарочно. И не може да се молим на тия двамата човека. Тук стоят и го гледат, вместо да се молят. Жорно Теменушка и аз. Нема спри. Видиш? Аз ще спра, но Господ ще почне. Предпочтение,
318. Чуйте ангелския глас, как възпява нашия княз. Слава вишни богове и сред благоволение. Вред благоволение. Ама дали я знаю? Чуйте ангелския глас. Каква приятна музика, без песни. 321. Слава, слава, пеем ни и горе всичките свети. Осанна, осанна, осанна на Спасител. Тайко трябва да я знае. Тайко. Каква приятна музика, без песни. Сионската гора дохожда до ушите ни. Слава, слава, певни и горе всичките свети. Осанна, осанна, осанна на Спасителя. Ева, слава, певни и горе всички те свети. Осанна, осанна, Спасителя.
детински глас. Осана, идеш ти, цар, то е на грешни смъртни спас на Господар и Господар. Слава, слава, певни и горе всичките свети. Осана, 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 Спасителя. Слава, слава, певни и горе всичките свети. Осана, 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 Спасителя. Ту име радосте дане Юдею и езичнику за главата Исусу бе. Осана нашему царю, слава, слава, певни и горе всичките свети. Осана, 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 Спасителя. Слава, слава, певни и горе всички те свети. Осана, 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 Спасителя. Дай Боже скоро цели свят да го позная Тебе спас и всякъде да възглася. Осана, заедно с Слава во вишни случаи. Слава во вишни случаи. Воспяване ни спас, воспя, воспя.
слушайте, Спасител се родил за всеко от нас, со славен спас. Отец се проводил, Отец се проводил, Отец, Отец се проводил. Всекедин Адамов син, сина си е пратил, сина си е пратил, сина, сина си е пратил. Мир на земята пейте ви, Месия се родил, запейте с нас, Господ е с нас, Господ Емануил, Господ Емануил, Господ, Господ Емануил. Днеска с радост цели свят, Господ ни възлюбил. Нек екне днес добрата вест, Спасител се родил, Спасител се родил, Спаси, спаси, Така, ще прочетеме втората глава от Евангелието от Лука. Да си спомним за Рождество Христово. А в тези дни излезе заповед от кесера Августа да се направи преброяване по цялата земя. Това беше първото преброяване, откакто Кирини управляваше Сирия. И всички отидоха да се запишат всеки във своя град. Тъй отиде Йосиф от Галилея, от града Назарет в Юдея, в Давидовият град, който се нарича Витлеем, понеже той беше от дома и рода Давидо, за да се запише с Мария, която беше сгодена за него и беше непразна. И когато бяха там, навършиха се дните и да роди. И роди първородния си син, пови го и го положи в една ясла, защото нямаше място за тях в гостилница. И на същото място имаше овчари, които живееха на полето и пазиха нощна стража около стадото си, и ангел от Господа застана пред тях и Господната слава ги осия. И те се оплашиха много, но ангелът им рече: не бойте се, защото ето благовестявам ви голяма радост, която ще бъде за всичките люди, защото днес ви се роди в Давидовия град Спасител, който е Христос Господ. И това ще ви бъде знакът, ще намерите младенец повит и сложен в една ясла. И внезапно заедно с ангела се намери множество небесно войство, което хвалише Бога и казвайки: слава на Бога във висините и на земята, мир между човеците, в които е Неговото благоволение. Щом ангелите се отидоха от тях на небето, овчарите си рекоха един на друг: нека отидем тогава до Витлеем и нека видим това, което е станало, което Господ ни изяви. И дойдоха бързо и намериха Мария, Йосиф и младенеца, лежащ в ясла. И като видяха, разказаха каквото им беше известено за този младенец. И всички, които чуха, се удивиха на това, което овчарите им казаха. А Мария
Тък скътваше всички тия думи в сърцето си и размишляваше над тях. И овчарите се върнаха, славещи и хвалещи Бога за всичко, което бяха чули и видели, според както им беше казано. И като се навършиха 8 дни и трябваше да обрежат детенцето, дадоха му името Исус, както беше наречено от ангела, преди да е било заченато в утроба. Като се навършиха и дните на очистването им, според Мойсеевия закон, занесоха го в Йерусалим, за да го представят пред Господа, както е писано в Господния закон, че всеки първороден младенец от мъжки пол ще бъде свят на Господ. И да принесат жертва според закона, Господния закон, две горголици или две малки гълъба. И ето имаше в Йерусалим един човек на име Симеон, и този човек бе праведен и неблагочестив и чакаше утешението на Израил, и Святия Дух беше върху него. На него беше открито от Святия Дух, че няма да види смърт, докато не види Господния помазаник. И по внушението на духа той дойде в храма, и когато родителите внесоха младенеца Исус, за да сторят за него по обичая на закона, той го взе на ръцете си и благослови Бога, като каза: сега, владико, отпускаш слугата си с мир, според думата си, защото видяха очите ми спасението, което си приготвил пред всички люди, светлина за просвещаване на езичниците и слава на твоя народ Израиля. А баща му и майка му се чудиха на това, което се говореше за него. И Симеон ги благослови и рече на майка му Мария: ето това детенце е поставено за падението и за ставането на мнозина в Израил и за белег, против който ще се говори. Дай на самата теб меч ще прониже душата ти, за да се открият помислите на много сърца. Имаше и някоя си пророчица, Ана Пануилова, дъщеря от Асировото племе. Тя беше много напреднала възраст, като бе живяла с мъжа си 7 години от детството си и беше довица на 84 години, която не се отделяше от храма, където нощем и денем служеше на Бога в пост и молитва. И тя, като се приближи, в същия час благодареше на Бога и говореше за Него на всички, които очакваха изкуплението на Йерусалим. И като извършиха всичко, което беше според Господния закон, върнаха се в Галилея, града си Назарет, а младенецът растеше, крепнеше и се изпълваше с мъдрост, и Божията благодат бе върху него. И родителите му ходиха всяка година в Йерусалим на празника на Пасхата, и когато той беше на 12 години, като отидоха по обичая на празника и като изкараха дните и се върнаха, връщаха момчето Исус остана в Йерусалим, без да знаят родителите. А те, понеже мислеха, че той е с дружината, изминаха един ден път, като го търсиха между роднините и познайниците си, и като не го намериха, върнаха се в Йерусалим и го търсиха. И след 3 дни го намериха в храма, седнал между законоучителите и ги слушаше и ги запитваше. И всички, които го слушаха, се удивляваха на разума му и на отговорите му. И като го видяха, смаяха се и рече майка му: синко, защо постъпи тъй с нас? Ето баща ти и аз наскърбените търсихме. А той им каза: защо ме търсите? Не знаете ли, че трябва да съм в дома на отца ми? А те не разбираха думите, които им рече. И той слезе с тях и дойде Назарет и им се покоряваше, а майка му скътваше всичките тия думи в сърцето си, а Исус напредваше в мъдрост, в пръст, в благоволение пред Бога и човечите. Амин. Така, може да седнете. Разбира се, Матея също говори за раждането на Исус. Може би другия път ще го прегледаме пред него. Има нещо тук, което Кирини два пъти е преброявал. По времето на Кирини имало два пъти преброяване и това е първото преброяване. Тук е подчертано нарочно, защото има атеисти, които спорят за едното преброяване, че е объркана дата с 4 години, но не е объркана. Объркана е в техните глави, те търсят само
белези да се препират. И така дойдоха да се запишат. И нямаше къде да се послонят и затова отидоха в обора, една пещера, която е била под място за приготвяване на добитъка, на овцете, и там дойде времето да се роди Спасителя. Първите, които научиха за това спасение, бяха овчарите и овчарите, които пасеха стадата си, и ангелите дойдоха и възвестиха, че детето Исус се е родило. Но за това, че Дева Мария е непразна, знаеха Елисавета, знаеше и Йосиф, който беше решил да я напусне, но ангел от Господа му каза: не бой се да вземе жена си, защото заченото е от Святия Дух. А Елисавета пък се изпълни със Святия Дух. Затова четем във първата глава. И когато дойде при нея това 14-15 годишно момиче, тя нищо не знаеше в действителност, но Святия Дух е изпълни и каза: откъде ми е да дойде при мене майката на моя Господ? И тя наистина е майка на нашия Господ. И за съжаление не всички я почитаме като майка на нашия Господ. Защото щом младенеца чу поздрава на майката на Господ, заигра радостно в утробата на Елисавета. Има тайна, която ние не знаеме какво става с бебетата, която са в утробата на майката. Ето тук виждаме, че Йоан Кръстител се е разбижил в утробата на майка си и затова още от майка си, от утробата на майка си е бил изпълнен със Святия Дух и ние казваме: не може дете да бъде изпълнено със Святия Дух, не може Той да бъде изпълнен, не може. Може, когато Бог каже, всичко може. За Бога всичко може. А ние трябва да го вярваме, защото има хора, които вярват, че Исус е съществувал, че е голем учител на човечеството, но не вярват в ангели, не вярват в тия неща, които ние ги четем в Библията. А ние виждаме тук, че ангелите, и сега Димитър, това големия, ето идва от време на време, вита: какво е това Господната слава? Ги осия. Господната слава ги осия. Ами пресъствието на ангелите, когато Бог пожелае, може да ги осияе и те да бъдат обгърнати от тая слава и от това блаженство, за което ние само говориме, но не сме го вкусили в пълнота, за да знаем какво представлява това блаженство. В Матей говори за звездата, за поклонението на влъхвите и тук няма да ги четеме, но ще споменем за това, че от Вавилон, така някои изследователи казват от Персия, други от Арабия, други, но все едно е от някоящия голям Вавилон, пристигат тия мъдреци и те знаят, но аз съм слушал от амвоните да се говори, че те са били астролози, не са астролози, а са астрономи. И тая звезда не е била обикновена звезда. Сега мъдруват. Кеплер казал, еди кой си казал, астроном, че Юпитер и Сатурн се събрали заедно и така се получила някаква звезда. Нема такова нещо. Защото тая звезда, пише, вървеше пред мъдреците и ги водеше. Юпитер и Сатурн не ходи над главите на мъдреците. Това беше един ангел, който ги заведе в Витлеем, за да му се поклонят.
И така те дойдоха от далечна страна, за да донесат подарък на новородилия се цар юдейски. Освен това, Балаам беше пророкувал, виждам да изгрева звезда от Якова и да се издига жезъл над Израел. И не сега, не сега, той казва, това са преди много векове, това е по времето на Моисей, когато Моисей водеше народа и стигнаха до Балак и той изкара Балам да прокълне Израел, но вместо да го прокълне, той ги благослови и изговори това пророчество. Освен това, Данаил е живял в Вавилон и той също е говорил за идването на Исуса Христа, за тия там седмици и така нататък, кога ще се яви и тия човеци, които са били макар в езическа страна, дойдоха да напомнят на евреите, които бяха избран народ, че този цар, когато те очакваха и те очакваха да се роди в царския палат, се роди в една пещера, пригодена като за обор, а майка му го пови и го положи в ясли. И сега тук, нали, говорят, че и следователите, че тя много лесно го е родила, защото знаят майките и родителките, че трябва да лежат там в родилните. Обаче аз знам, пък съм чувал, че нашите баби са раждали и по нивите, под сливите там и са успявали. Верно, че някои са си заминавали, но те са раждали по 6-7 деца, по 10 деца. Така че вярвам, че тя го е повила и тя си го е служила там в яслите, за да се каже на сиромасите, че този и на тия, които го чакат, че той не е такъв цар, каквито човеците очакват цар с армия, с на бял кон, с земно величие и земна слава. И че неговото идване е да привлече към себе си уния нищите духом, слабите, бедните, сиромасите, пастирите. И естествено е, че тук ще възникне въпросът, защо пък ангела не се яви на Синедриона, когато са събрали Синедриона, да им се яви на тех и да им каже, ето, Давидовият град се роди Спасител, а се яви на ангелите. Защото Господ е знаел и ангела е знаел, че овчарите ще повярват. А другите ще кажат, къде е това Спасител? Еми в пещерата. И каква пещерата? Ние чакаме цар. Той трябва да е в двореца на Ирод, как ще се роди там и ще почна да умува. Днес историята е същата, Господ дава видение, откровение, Святия Дух посещава сиромаси, посещава бедни, отрудени хора, непросветени и почти не посещава много учените. Днеска казаха, че са произвели 1350 професори в България. И се чудят колко много професори. И на тия професори аз вярвам, че на нито един не се е открил Господ. А не казвам, че нема достойни за професори. Сигурно има. Ама ча толкова 1350 професори, ние станахме в България много, много учена нация. И поне сме много учена, бориме се да нема Рождество Христово, да има Коледа, да има от край време църквата се е борела против тая Коледа. Коледа е езическо божество, езическо празнуване там на славяни, на какви са били. Обаче и днес си продължава. И онзи ден гледах нещо, се говореше някаква жена по телевизията, нещо за Рождество и аз се заслушах.
Вика, по време на промените 90-та година пуснаха филма Исус, говориха за Рождество. Като минаха 5-6 години, почнаха да пускат филма Йосиф в Египет, Моисей или нещо други, библейски, Авраам и други, замлъкнаха за Исус Христос. И сега нищо не се говори за Исус Христос. Говори се за Коледа. Коледа, Дядо Мраз, състезание на Дядо Мрадовци, там се събрали не знам колко бройки, и те бегат с брадите, тичат там и нещо показват Дядо Мрадовци. Какви сте и Дядо Мрадовци? Възстановяват това, което го докараха другарите комунисти, да няма Рождество Христово, да има Дядо Мраз. Дядо Мраз. Кой е то Дядо Мраз? Идва от Северния полюс Дядо Мраз, Шайна. И носи подаръци на децата. Ние обаче християните трябва да помним, защото това е велик празник. Раждането на Господ Исус Христос, идването на Спасителя, небесата ликуват, пеят и ние трябва да пееме заедно с тях и да се радваме и да викаме слава на Бога във висините на земята, мир между човеците, в които е Неговото благоволение. Сега чета една дебела книга от руски тълкователи на Евангелието, много хубави неща има, но и там те, мир между човеците, на земята мир. Обаче не е така. А защо го пишат така? Мир на земята. Защото така им се иска на човеците. Мир на цялата земя. Той Господ го иска да има мир на цялата земя. Но самия Христос казва, че няма да има мир. Той казва, дойдох да донеса не мир, а меч. И от сега двама ще бъдат против трима и трима против двама. Врагове на човека ще бъдат неговите домашни. Един като повярва и войната започва в дома. А кръста, Христовия кръст, раздели човеците на две. Едната част е от дясната му страна. Простени грешници. Заедно с простения злодей. Другата част на човечеството е непростени грешници. Тие, които казват да слезе от кръста, да спаси себе си и нас. Защо? И ако има Господ, защо умират деца, защо стават катастрофи, защо се правят бомби, защо? Ами защото всичките тия от левата страна ги произвеждате бомбите и само мислите зло. И така е мислял и пророк Езра, защо има толкова зло, защо има това, защо има и Бог му казва. Защото злото е посеяно и се сее и продължава да се сее. В България се сее зло и зло ще наследи България. Погледнете телевизията, само зло. И всеки ден журналистките, водещите казват, добрата новина не е новина. Само лошата новина е новина. Хората не искат да слушат добри новини, искат лоши новини. Колко души са загинали, какви катастрофи са станали, какво, къде има пожар, къде има наводнение, земетресение, това ни интересува. Добрите не нови, вика не са новини, не е какво да ги слушам. И се сее злото. И това зло покълва, пониква и се жъне. И ще се пожъне. И злото се сее всеки ден. Омраза срещу тия, омраза срещу уния. Затова мира, за който отговорят ангелите, в гръцкия превод е мир на човеците, в които е неговото благоволение. На другите няма мир. Няма, защото иначе ще има противоречие. Този свят е като развълнувано море, казва Господ, който изхвърля кал и тиня. Няма да има мир за нечестивите, казва Господ. Няма мир за нечестивите. Когато човек прави нечестие, върши зло, не може да има мир.
А мирът идва върху тия, върху които е Божието благоволение. Ние обаче трябва да бъдем миротворци и да носим този мир между човеците, а не да носиме войни и да се радваме на войните и да благославяме войните и така нататък. Ние обаче вярваме, че ще дойде време, когато всички войни ще бъдат прекратени, когато дойде нашия Господ втори път, а Той ще дойде. Щом е дошъл първи път, ще дойде и втори път. Щом като е писано за Него, и тогава човеците няма да се учат на война. Няма да говорят за война. Тогава ще настане мир на цялата планета и не само мир между човеците, мир и между животните и тогава лъвът ще пасе като вол. Детето ще живее над и ще се играе с змийчетата и змиите и те няма да увреждат човека, няма да има отрова. Хората ще живеят и животните, и растенията, всичко, както Господ го е сътворил, да бъде в мир. Но дявола пося злото и сега не можем да имаме мир, когато аз съм свидетел, нали, на... Помня Хелзинския конгрес за мир, не знам кой конгрес за мир, и там обаче от тия конгреси за мир, го няма княза на мира. Исус Христос го няма. Какъв мир иска? И изказването на нашите делегати, помна ги, че казваха, няма мир на земята, виновница за да има войни, англо-американските империалисти. Те са виновни за да има война по планет, на планетата. А преди англо-американските империалисти, е имало па други империалисти, дето са виновни. Виновен е греха. Един брат Димитър се обади от Чумен, той е учител и казва, молете се за мене. Аз започнах да говоря нещо на учениците, сега за Рождество Христово. Извикаме ядоса на директорката и казва, няма да говориш за Рождество Христово. Няма да говориш за Бог, няма да споменаваш името Бог, грях. Обаче вика, аз ще говоря, пък какво може и да ме уволнат. Но виждате ли какво става? Какво искат човеците? Да имат мир без княза на мира. Няма мир. Тая директорка няма да има мир. Няма да има мир. На едно Рождество Христово, тогавашният президент, бехме Александър Невски, ме поздрави, човека ми подаде ръка и казва, честита Коледа. И аз му казвам, честито Рождество Христово, господин президент. Той се дърпна, като че ли го удари. Какво стана с него? Наскоро след това дъщеря му си самоуби. Няма мир. За тия, които рекламират Коледа. Мирът ще бъде за тия, които прославят раждането на нашия Господ Исус Христос. Може да ни тормозат, може да ни подиграват, да ни се присмиват, но Той ни дава един вътрешен душевен мир, който не може да ни бъде отнет от... по никакъв начин. По никакъв начин Той мир е в сърцата ни. Мир ви давам, моя мир ви оставам, да не се смущава сърцето ви, нито да се плаши, нито да се бои. Моя мир ви давам. Никой не може да отнеме този наш мир и ние знаем от историята, от житията на светиите, че този мир е царувал в сърцата на ония, които са отивали с радост на Голгота, на техния Голгот, с радост в арените и са били избивани от гладиатори, избивани, разкъсвани от лъвове и зверове, с мир и радост и с песни са отивали при Бога, защото Той ни дава тоя мир. Когато ме извика майор Николов от Държавна сигурност да ви кажа право, ми страх, че ми беше,
Но се помолих, Господи, ти си казал, да не мислим какво ще говорим, а вратата се помолих и той ме вънка ме чакаше и ме върви пред мен, аз по него се моля така в движение. Като седнах на стола, срещу мен двама следователи, настана чуден мир в душата. Ама такъв мир, все едно, че аз съм директор на Държавна сигурност. И като започнаха да ми задават въпроси, аз отговарям директно, без да се притеснявам. А бе, ти имаш и нещо против народната власт. Разбира се, че имам. Те скучили. Какво? Ти си против народната власт. И чакай, вие ме питате дали имам нещо против. И ми имам. Да ви лъжа ли сега? Имам нещо против народната власт. Е, какво имаш? И народната власт не е осигурила на българския народ Библия. Нема една Библия. Къде народа си купи една Библия? Там от книжарницата. А книжарниците са пълни с боклуци. И тия боклуци сега са в домовете на християните. Пълни боклуци. Ето вчера ще ви кажа онзи ден Дим. Чували, изнасяме кули против нашия Господ. Пълно с боклуци. И тогава един скучен се развика и казва, какво искаш бе? Да наредиме да се напълнат книжарниците с Библия и всеки българин да стане християни. А, викам това, ако направите, цена няма да имате. Това, ако може да направите вече, България ще стане рай. Тогава ще стане рай. Тогава, когато народа се обърне и стане християнин. Ще видиш ти, нали? Почнаха да ме заплашват 7 години затвор, не знам какво ще ни да правя с мен, обаче в мене мир и спокойствие. Мир! 7 години затвор. Добре. Какво толкова има страшно в затвора? Осигурявате ми храна, облекло, осветление, отепление. Нема да плащам ни за ток, ни за вода, ни за нищо. Там ще ме храните и храна. Е, ще работам и аз сега, нали, работя за храна, за облекло, за вода, за ток и това и заплата ми е там. Какво толкова страшно има? И после там ме пита един от кварталните, вика, абе, с ти какво се отопляваш? Ами отоплявам се, викам, когато ти се отопляваш. Но тогава се отоплявах с парно, сега съм го спрял. Нали, така беше, че парното беше по-ефтино. Което е било по-ефтино, е било по-ефтино. Тоя мир съм го усетил тогава, когато са ме заплашли, тогава, когато ми пускат заповед там за наказание. Една след друга, защото не може. Мир в душата. Тогава, когато напуснах завода, дойде един там от партийното бюро да ме пита и казва, сега, като напусне завода, как се чувстваш? Чак сега, викам, разбрах защо Левски и Ботев са се борили за свобода. Абе, чувствам се свободен, бе, човек. Ама така ли? Ми така, бе. Те очакват, че аз сега, моля ви се, удържам, дайте ме тук, дърнете ме на работа. Чувствам се свободен, бе, няма да умра от глад, бе. Колко му една душа, една гуша, няма да умра. Той мир ме следваше навсекъде, защото той го дава Господ и той не може да се спечели с пари. Не може да се спечели с репутация, не може. Той мир се дава даром, подарък на ония, които го търсят. Даром, нали, казвал съм и това пример. Връщаме се, влизам дома, разбит апартамента, сядам в кола и мир в душата ми. Нема лаптопа, нема монитора, портофела ми на земята, обрани пари, стотинки, всичко и в мене мир и радост, даже и радост. И почнах да се радвам, викам, Господи, да не съм мръднал вече, че се радвам, виждам, че ти работи. Хората се ядосват, аз се радвам. Защо? Не знам, защото мира на Христос е вътре в сърцето. Ще видиме сега, нали? И гледах кокошки и отровиха ми там 200 кокошки. Дойде мой братовчет, той пък гледа пчелички. Отровил ли го пчелите? И е сега, аре сега да видим какво ще правим. Вика, какво ще правиш ти? 200 кокошки са това, нали? 200 кокошки по 5 лева са 1000 лева.
Нали, загубата е 1000 лева. Ти какво ще кажеш? Какво да кажа? Какво ще кажа? Господ даде, Господ взе, да бъде името Господне благословено. Ма ти спиш ли спокойно? Ма спа, бе, батко, бе, спа. Бате ми те, спа си, бе, спа си. Вика, по цела нощ не мога да спа, бе. Кво им правят пчеличките тия разбойници, бе? Служили са отрови на клекалата, вика, на пчелите, там да измрат пчелите. От злоба, от завист. Еми, кво да ги правиш? Злото е посеяно в техните души. Да бъдат зли, завистливи. Да бъдат зли и да правят зло. Какво да правят? Господ, даде Господ зле, да бъде името Господне благословено. Защо да се ядосва? Затова и ние християните сега, радвайте се на Рождество, ще говорят за Коледа, да си говорят за Коледа. Вчера ходих до пощата, не може да се мине от такива стативи, наслагани с картички, за Дядо Мраз, за Нова година и няма една картична за Рождество Христово. Да се изяват тия неизявили се художници, дето нарисували, нали карти. Пълно! Гледах, да има едно честито Рождество Христово. Няма! Няма, е! Ще си седат там картичките ви. Нека си седат. Защо? За да няма Рождество. Ама философстват, нали и казват, край, този век, 21-ви е край на християнството, започва ерата на Водолея, няма да стане господа, няма, сигурен съм, няма да стане. Защо? Защото Господ го е казал. Бог като каже нещо, то се изпълва точно, а той казва, портите адови няма да надделеят на църквата. Каквото и да правят тия порти адови, на атеисти и антихристи, няма да надделеят. Християнството ще си остане. И до края, наистина Исус казва, като дойда ще намеря ли вяра, но, слава Богу, все повече и повече. Днеска нещо казаха, че той е папата, аз па му забравих името, как новия папа, как се казва? Франциск. Франциск е изобличил Ватикана за голема корупция и за лицемерие във Ватикан. И дали няма да го изметат. Ама ето, истината ще се каже. Корупция, лицемерие, фалс, да се покаят. Рождество Христово, това говори той, нали? Е дошло, за да се покаеме, за да го приемеме и да спреме с корупция. Така и ние да се покаеме, да се промениме на Рождество и да простиме на всички човеци, защото иначе и Господ няма да ни прости. Трябва да прощаваме. 24 магистрати са изпратили писмо с искане за промени. Български магистрати са изпратили писмо с искане за промени в съдебната система. Еми, съдебната система да не говорим. Аз не знам, не знам, Панчо. Аз само това знам. Това чух, това знам. Съди и адвокати не изцеляват. А Бог знае защо не ги изцеляват. Защото влачат делата, убират хората, грабят хората, отлагат дела. Ние сме свидетели, тая наша здравка тук, дето сяда на втория. Нейната снаха са я гръмнали, 12 години се влачат по дела. Хванате убийца, хванате поръчителя и дават го един марковски грамаден такъв и той вика беше техен защитник на убийците. Иначе, всека вечер Марковски там, нали, той е най-великият адвокат. 12 години влачат дела. И задачата е била да докажат, че сина и си е убил жена си. Ако шума е минал от тук, ударил го е тук леко и в челото на жена му. И там, на вратата,
5-6 гилзи. Нали, аз съм казал 13, сгрешил съм оня път, че 13, 12, 13 години са влачили по дела. И накрая поръчителя някой го е застрелял там, защото той не е бил поръчител само за към един човек. И затова сега съобщиха. Внимайте по празници. Кръци, разбойници обикалят по домовете, носете си парите в джобовете, не оставайте такива златни работи, предмети и слагайте ги в какви бяха там по банките. О, те надушват. Знаят и оттам как да ги вземат. Но в крайна сметка Бог не види ли? Бог вижда всичко. Забелязва всичко. И затова този мир да бъде в сърцата ни, в домовете ни. Радвайте се на Рождество. Призовавайте Господното име на тия дни, на тия хубави, велики, чудесни празници. Естествено, света се радва по друг начин. Той се радва на пиршества, да се напият, нали, да има големи томболи, да има лотари, юрунти, разправи. Нека и да се веселят хората. Това не е лошо, нека да се веселят. Но да знаят какво служи за нашия мир. Защото като напускаше Йерусалим, или т.е. като влизаше в Йерусалим, Господ Исус Христос заплака за Йерусалим. И Йерусалим, Йерусалим, ако знаеш какво служи за твоя мир, но това е скрито от очите ти, ето ще настара дни, когато ще те обкържат окопи. Защо? Защото ти не познава деня, когато беше посетен. Дано нашия народ също познае деня, когато българския народ беше посетен и му беше дадена възможност, когато идваха тук различни евангелизатори да донесат Евангелието, да чуят, да се пръснат Библии, да се проповядва Евангелието по училищата, но народа търси друг мир. Той търси мира на измамата, мира на лъжата, мира на далаверите, мира на грабителите. Те обаче нямат мир. Няма. И така нека да бъдем и ние като влъхвите, като мъдреците и да се поклоним на раждането на нашия Спасител. Аз обичах още много отдавна, нали сме си говорили с сестра ми, че най-големата къща трябва като деца, нали, най-големата къща трябва да принадлежи на Бог. И най-големата къща тогава беше Александър Невски, немаше такива небостъргачи като сега. И отивах на Рождество Христово през деня, лека по лека през деня оставаха само по няколко възрастни жени и дядовци там. И на едно Рождество видях, че влиза моят учител Константинов. Това беше учител по английски език. Отиде, прекръсти се и аз зад него хвана го за ръката, викам: честито Рождество, другарю Константинов. Той трепна: Петър, аз съм. Дано да е истинско Рождество за това българския народ. Разбирате ли, че тия учители са се трепелили се, но сърцата им са си носили, нали, вярата в Господ Исус Христос. По-късно видях на Рождество Христово целият централен комитет да влиза в Александър Невски.
исках да влезна и аз, защото всека година на Рождество Христово си ходех и към айде да влезна и аз. Не ми дадоха. Полицаи пазат и казват, не може, само управниците. Тук с карти вътре, заградено с такива железа. Е, викам, щом управниците влезнаха вече в храмовете, оправя се България. Аз този път няма да хода вече в Александър Невски. И май не съм ходил от тогава. Не, ходих, когато ви казах, че Александър Невски, Желю-Желю ми подаде ръка и казва, честита Коледа. Честита Коледа. Няма Коледа. Църквата от край време, църквата Христова е била против този езически празник. Коледа. На някакво славянско божество. Или пък на свети, други го тълкуват за свети Николай, но свети Николай е на 6 декември, не е на Рождество. Между другото, на времето, сега се сещам, че по времето на Сталин е било жестоко преследване на Рождество Христово и точно през декември е взривен най-големия храм на Христа Спасителя в Москва в чест на рождения ден на другаря Сталин. Аз не знам, мисля, че е на 25 или роден, той пак през декември. Но по времето на Елцин този храм се възстанови и ето не можа да се унищожи християнството. Шестдесет хиляди храмови параклиси в бившия Съветски съюз са взривени. Да се унищожи религията. Унищожили се? Не, сега ги възстановяват. Сега ги възстановяват, там чета в една книга, по 300 църкви строят на година в Съветски съюз. В Русия. Възстановяват. Не може, Исус е казал, портите адови няма да надделеят на църквата. Няма. Това е положението. Защото той пази своя си народ. Но важното е да устоим до край във вярата, за да може да наследим и ние този вечен живот, за който Господ дойде да ни каже и да ни предупреди. По-натам няма да разглеждаме това отиване в храма. Сега може да кажем няколко дни за Симеон, който има предание, че той е бил един от 70-те преводачи на Библията и преписвачи на Библията и когато е стигнал до Исаия 7.14 или беше, ето девица ще роди син, той е казал, ето жена ще роди син, не може девица да роди син и тогава е застанал ангел Господен пред него и казал веднага да го поправиш и да пише девица. Ти няма да умреш, но ще видиш тоя, който ще се роди от девица. И той по вдъхновение отива в храма и когато на осмия ден те идват за да обрежат детето, той взима детето впрочем на 40-тия ден, защото на 8-я ден го обрязват, а на 40-я ден, нали, 40 дни се чита жената за нечиста след раждането, за да се очисти, носи два малки гълъбчета или две горголици. И тогава той поема детето в ръцете си и за пръв път всички се радват за това дете, но той пророкува, че меч ще прониже сърцето на майка му, когато той бъде принесен в жертва за греховете на целия свят. А тя всичко това е скътвала, казва, скътвала, нали, помняла в сърцето и запомняла всичко това, което се пророкува за него. А хората са се чудили какво ли ще е това дете. По
по това време Йоан Кръстител е вече на 6 месеци. Ирод издава заповед да бъдат избити всички младенци. Елисавета грабва детенцето Йоан и бяга в пустинята. И там живее известно време и не се знае колко време е живяла. Тя е възрастна била, знаеме, че на напреднала възраст го е родила, може би 15-20 години, тя си е преминала и оттам Йоан е останал да живее в пустинята. А баща му Захария е бил в храма, когато са избивали младенците. Той е бил в Йерусалим, а младенците са избивани в Битлеем и областта около Битлеем. Изследователи твърдат, че Елисавета и Захария са живели в един малък градец в Битлеемска област, се е казвал Юта. Сега мисля, че има такъв град в Америка, Юта. Юта отиват, търсят Йоан Кръстител и не успяват да го убият, защото майка му го отвела в пустината. След това отиват в Йерусалим, намират го, баща му Захария, че е тръгнал от храма към жертвеника, за да покади и по пътя го убиват и го посичат, за което ние четеме, че Исус по-късно ще каже всичката праведна кръв от Авел до Захария, когато вие убихте между жертвеника и храма, ще бъде изискана от това поколение. И има спорове сега, кой е този Захария? Е, той е Захария, бащата на Йоан. На Йоан Кръстител. Тия събития са станали по това време. Не са успяли. Сега, говори ли Господ на хората? Говори, ето ние виждаме, че Господ говори на Симеон, на Ана, Фануиловата дъщеря, пророкува. Святия Дух е действал чрез тази 84 годишна жена, която ден и нощем е служила в храма. Това, което е пророкувано и което са изговорили тия човеци, днес го виждаме наяве. Този човек ще бъде, това детенце ще бъде за издигане и падане на мнозина. И за предмет на противоречие. И сега противоречията си продължават. Исус Христос не е съществувал, той е мит. Исус Христос е много добър учител, но не е Божий син. Исус Христос не е възкръснал и така нататък. Ние обаче, християните, вярваме, че Исус Христос е син Божий, роден от девица, умрял за моите грехове и възкръснал за моето оправдание. Жив е, когато Сатана ме обвинява, Исус ще каже, така е. Това Петър е грешен човек, но аз платих цената за неговите грехове. Цената е платена. Дявол е, махай се от Петър Веро. Или махай се от Димчо, или махай се от брат Христо. Защото цената е платена. Условието е само едно, да го приемем. Да приемем това помилване. Да го приемем. За съжаление, хората не го приемат. Ритат, негодуват, закоравяват се. Откъде накъде? Не, не може. И продължават и хитлеристите. Голяма грешка допуснал Исус Христос да учи хората на кротост и смирение и така обесилва техната деятелност. Трябвало е да ги учи на чест и величие, да ги мобилизира. Да ги учи на чест и величие. Каква чест? Каква чест за тия грешници? Каква чест? И какво величие в тоя, който ще го изядат черви? Или ще го изгорят там, как ги казват тия на...
Ще го кремират. До там е честа. До там е величието на човек. До там, до кремирането или до гробище. Е, верно, че на великите човеци им дават по-голямо поклонение, нали, по-голема почет и какво? Нищо. А славата, която той даде, и слава във висините Бога и на земята мир между човеците, в които е неговото благоволение, те ще бъдат прославени в съдния ден. Тогава славата им ще се види. И затова ние сега някои реагират. Не може да прославяме света Богородица, не може да прославяме светиите, не може да прославяме апостолите. Те са само един инструмент и да, така е. Но Исус се моли и казва, славата, която си ми дал, аз я давам на тях. И сега ние не я виждаме тая слава. Ние не можем да разберем каква е славата на апостолите, на мъчениците и на Исус Христовата майка. Но апостола казва, че ще има разлика, както звезда от звезда, нали, една е светлината на слънцето, друга на луната, друга на звездите, а и светлина звезда от звезда се различава по своето усила на светлината. Така ще бъде и за уния, които, в които е неговото благоволение. Тогава ще се види както е и какво е. Но сега ние не можем да отричаме нито апостолите, нито светиите, нито тие, които можем само да се радваме, да ги почитаме и да ги хвалиме, които са устояли до край, които са умряли, да ги обичаме. Не да ги боготворим, но да ги обичаме. И всеки за себе си може да провери. Обичаш ли майката на Исус? Обичаш ли апостоли? Обичаш ли... Какво беше това? Дето го разстреляха ли го? Католическите, четирима католически свещеници, които са ги разстрелят. Обичаме ли ги или ги хулим? Ако ги хулиме, къде отиваме? Къде отиваме? Дали сме в тялото? И така Исус се роди, дойде на земята смирен, кротък, в съвсем сиромашки дом, беше отнесен в Египет. Има спорове колко време е бил там. Аз четах там в Египет една брошурка. Нали, там отидах на това място, видях къде е била Дева Мария, Йосиф и детето Исус. Нали, това е една за мен, така, че Господ ми изпълни едно желание. Баба Рада разказваше как е ходила там до Божи гроб, до светите места. И аз седех, на, като сега си спомням, в кухнята на кревата векцена и казвам, Господи, в себе си, в сърцето. И искам да видя едно място, където ти, като си бил на тая земя, си гледал това място. И ме закараха. Сега тук ми... Тире бе, ти говориш глупости, Тодор Живков бил те пратил, вика в Египет. Бе, нема, Тодор Живков не ме е пратил, но тия не са чули какво говоря. Тодор Живков отива на приятелско посещение в Египет. Ануар Садда, президента на Египет, го води на пристанището и му показва 7 мотокара, докарани от български мотокара, които са куплирани двигателите им в Италия и оттам са закарани в Египет, но Балкан Кар ги изпраща. Нито един не работи. Нито един. Това е истината. Не могат изобщо да запалят. Мъчат се там техниците, това правят, онова правят, но Господ прави всичко това. Ето и тия неща Господ ги прави, защото е решил Господ да прати Петър Велев да види едно место, където Исус го е гледал. И той се обажда на генералния директор, той се обажда на директора на завода. Ние се разминаваме по пътеката и той по едно време се... Здравей, здрасти! И се обърна. Петре, ела тук!
Служи се. Веднага трябва да заминем за Египет. Защо? Ми вика, там много сме сгафили работата, вика и Тодор Живко, че ни избеси. Имаш ли нещо против? Викам, нямам нищо против. Идвай с мен, качвай се във Волгата. Закарайте го да му бият там и жекти, защото там в Африка нали, има разни болести. Биха ми там и жекти, с Волгата на директора ме разкава, но там на летището. И аз не бех спал цяла нощ насам на там и съм заспал. Самолета и той бръмчи там и викаме, тоя хладилник трябва да го поправя, да си купа нов хладилник, много бърмчи. И по едно време се събуждам, че те викат, Кайро, слизай. И така оправихме. Оние, които разбират, и на седемте, мотокара, роторите беха пробити. Може и да е било саботаж. Но когато се изпращат машините, един час се проверява. Запалване, спирачки, хидравлика, всичко се проверява. Един час. И след това се товари там на машина. Не са, нито са ги проверявали, нито направо са ги накачали там. И така. Връщам се един месец. Това време, докато аз съм бил, Виктор се казва, той е сервизния, дошъл да си изкара отпуската тук и вече не го пуска да се върне в Египет. Защото на негова първа братовчетка или на негов първи братовчет, не, точно така. На негова първа братовчетка, на мъжа й, брат е избягал на запад. И поради тая причина Виктор не може да отиде. Заради тая причина го спират. И всичко това, вижте Господ как ги прави. За да може Петър Велев да отиде там да стои, докато назначат нов сервизен. Нов сервизен техник. 4 месеца седа в Египет. И един ден ми казват в един завод, днеска няма работа, защото им плащат заплати. Арабите не работят и когато пък им на заплата и на аванс, въобще не се наравят. Пият само капета и чайове и се занимават с политика и ги мързи да работят. 4 месеца стоях, докато трябваше да отида, вика, търси си занимания. И аз спрех едно такси и му казвам, води ме, е тук на тая карта пише място, където е живело свято семейство. Но аз си мисля, че това е свято семейство на араби, на Мохамед, некоя роднина. И като отивам там, закараме, гледам камери, снимат, нали, под светкавици и си вземах една брошурка, и вечерта започнах да я превеждам. Тя на английски. И аз знаех малко английски, сега нищо не знам, всичко забравил. Но превеждам и чета. На това място започват от Моисей, че е излезнал с така и после, когато Ирод подгонва да избива младенците, Йосиф, Дева Мария и детето Исус, са живяли 3 месеца и половина. И аз като го прочетох, извиках, Господи, благодаря ти, че чух гласа на молитвата ми и видях това. На другия ден отидах, разглеждах там, тя е била синагога еврейска, сега е направена на църква на коптите. Едни зелени поляни там, тук Исус е ходил, Дева Мария е разнасяла бебето Исус, благодаря ти, Господи. Видях това место. На другия ден дойде заместник генералния директор и каза, не отговаряш на условията, нито си партиен член, нито си женен, не може да оставим тук сервизен техник, но ако ти желаеш, искаш да останеш, ще ти уреда да останеш. И аз отговорих, ако ме оставите, благодаря, ако ме върнете, пак благодаря. Какво говориш, бе? Не ми потрошиха телефона, роднини, приятели, да ги уреда в чужбина. Аз съм дошъл на крака тук да ти кажа, само кажи, че искаш. Ма аз знам,
след това какво ще последва? Добре, но подпиши тук, че ще служиш на нашата мила държавна сигурност. И затова казвам, ако ме върнете, благодаря. И на другия ден ми казват, взимай багажи, защото аз знаех защо съм там. Аз съм там да видя това место, което Исус Христос, Дева Мария и Йосиф са били 3 месеца и половина. И затова, като се молех да отида ли в Египет, вече втория път, когато ме пращат, питам един брат Иван от Герман, как че кой че Египет? Египет е символ на греха. Египет е символ на света. Не върши работа там. Питам други. Абе, отиве бе. Трети. И брат Русинов казва, абе, къде си тръгнал да питаш тия човеци бе? Ако 100 души попиташ, 100 акъла ще ти да. Абе, питай Господ бе. Господи, какво да направя? Само аз знам намеренията, които имам за вас. Намерения за добро, не за зло. За да имате бъдеще и надежда. Само той знае, къде си тръгнал да пише човек. Заминавай. И после разбрах, че затова съм отишъл там. Затова съм отишъл там, за да видя. А после точно там сънувах Исус, че направи път през Нил да отида и до Йерусалим. И как направи този път? Като се направиха промените в България и вече може да се отиде, ако искате вие, ако имате средства, качвате се на самолета и отивате в Йерусалим да видите светите места и оттам естествено получих 2 големи грамоти на френски, английски и на еврейски. Хаджи Петър съм вече. Нали, ходил съм, съм Хаджи Петър. Така че, дай Боже, Господ да изпълни и вашите молби, ако имате такива желания, да видите местата, където Исус е присъствал. Исус е бил там. Па ако и да не отидете там, на тия места, да отидете там, където е Той сега. Амин. До един, наши брати и сестри, да се молиме, да се молиме за нашите роднини и те да бъдат там. Близки роднини, синове, внуци, братя, сестри, братовчеди. Много е трудно. Ние имаме една братовчетка сега на 91 години. Уж вярва, уж вярва, бе, моли се, бе, сестро, бе, моли се, бе. И сега ви моля да се молите за моята братовчетка Лидия, която е паднала, сега е по-добре, слава Богу. Отишла е в мазето да взима буркани. 2 торби буркани, тренала е по столбите и като се отметне назад, се удари главата отзад. Без съзнание, там е лежала, измръзнала е мазето, открили се. Сега е в ИСУЛ, вече свалиха им някаква тръба и бяха сложили, така да може да диша през нея. Сега е по-добре, лека по лека се възстановява. Господ да я възстанови. Защото ходихме, нали, от тех, децата й ме гледат в очите, повтаря след мене мирния договор. Тя също повтори мирния договор, но я усещах, че не го прави с... Нали, знаете какво е записано мирно? От сърце! Ако некой от сърце го приеме, от сърце го приеме, ще бъде изцелен, когато и да е болен. И нейният син, Виктор, от сърце го приема момчето, много високо кръвно и се обадили там на сестра ми. След молитвата Виктор оставя лекарствата, никакво кръвно налягане, но той е в норма. Да се молиме за моята братовчетка Лидия, Господ да я възстанови, да се върне при дечицата си и при внуците си, и тя мина през много изпитания. Да се молиме и за този наш брат Димитър Шумен, където го е настъпила тая Айгогони, тая директорка, за това, че говори на децата, че е Рождество. Защо? Нали има свобода сега на слово. Оня Бареков да излезе и да каже свобода на словото. Това свобода. Нема да говори за Рождество, че говори за Коледа.
Защо за Коледа? Да ставаме езичници. Ние ще говорим за Рождество Христово. Родил се нашия Спасител, Господ Иисус Христос. Това е Неговия рожден ден. И ще го славим и ще го величаем. Да се молим и за това детенце. Ето, имаше откровение брат Панчо, че това дете ще проговори. 3-годишно дете от Кърджалийска област се обадиха. Не може да говори от 3 години, но с нощи чух там нещо, че Дънов е проговорил, той не е могъл да говори на 6-годишна възраст. И сега се коментират неговите, събрали са 20 души журналисти, колко е хубаво неговото учение, колко е хубаво неговото учение. Сестра ми го е слушала, тя ми се обади с нощи, викаме, не ме интересува, не го слушай, затвори, не го слушай, се забърка некои дело. Ама той говори хората бъдат добри, да си помагат, да гледат красотата, да гледат природата, да ходят през хубаво. Обаче, некой е казал там от журналистите, ама нали, дановистите си занимават със спиритизъм. Е, да, е това малко ли? Със спиритизъм, викат духове и говорят с умрели. Всичкото учение отива на буклука, само е с това дело. И ви казвам за един мой колега, Иван Лапанов се казваше, не си беше добре човек. Аз вървя срещу него и той кривни и бега. Иване, защо бегаш? А ти ме мразиш. Защо ще те мразваме? За кого да те мразя? Аз ти давам това и това и ти го работиш и си гледаш работа съвестно, какво ти си дошъл да работиш, както и аз да си изкараме прекраната. За кого да те мразя? Не, не, ти ме мразиш. А духа ми подсказва, че ти ме мразиш. Ма не те мраза, бе, човек, ето иска да ти се кълна, за кого те мраза, бе? Ти ме мразиш, вика. Защото, вика, аз в миналия си живот съм бил еничарин и съм избивал българин. Ма къв минал живот, бе, човек? Ма нема минал живот. Не, не, не. Аз знам. Духа ми каза, че в миналия си живот аз съм бил еничарин. Никакъв еничарин. Ето, виждате ли как това учение, какво прави с хора? Обърква ги, съсипай. Затова, изсвърлете Библията на дъно, изсвърлете му там ученията, окултни практики, а се хванете за истината, за Евангелието. Чистото и пълно Христово Евангелие. Нека да се молиме, ако вие имате някои нужди, казвайте да се молим. Брат Петър, искам само да попитам нещо. В събота, нали тук този брат Патриков... Кой? Патриков мисля, че се казва. Патриков ли? Патриков, да. Да. Дойде там близо до теб и да ти каже за некое дете, дето сме се молили. Но другото, което ми направи впечатление, че той каза, че е имал картичка, в която поздравлява негови, може би и теб, и казва по случай Коледа. Така каза. И аз понеже не изкаках тогава на собата, после сърцето му каза, брате, някой свет... А, да, той каза Коледа, да. Някой светски човек да му каже Коледа, да, не. Ние сме тук църква. Ма той е завършил богословие. Да, да. Ема, що говори Коледа? Нещо, което искам да продължа да кажа. Казвам, ти да казваш Коледа, викам, малко се очудвам, викам тези думи да излизат от устата ти. И той казва, да, вика, по някакъв стар превод, Коледа е Рождество Христово, Коледа значи Рождество Христово, по някакъв превод. Старовременен или не знам си какво. Викам, аз това за първи път чувам. Това не е верно. Това са ги научили там в богословския факултет. Не знам. Сигурно. И той продължава да твърди, че е така. И аз поне ще случвам. Нема, нема Коледа. И не е така. Ние християните се поздравяваме честито Рождество Христово. Никаква Коледа. Това е езически празник. Славянски езически празник. За съжаление, Патриков, чух го, аз той каза нещо, какво е да има? Викам, нема Коледа, Рождество Христово. Да, и аз
И аз ми казвам как реагира Желю Желев, като му казах. И той ми подава ръка, честита Коледа и аз викам, честито Рождество Христово, господин президент. И той е така каза, като че ли му удари в шамар. Е така каза. Честито Рождество Христово. Защо? Защо? Нали вика се едно, не е се едно. Не е се едно. В момента Желев Желев... За Велик ден съм съгласен. Честито Възкресение Христово, че е Велик ден. Обаче пък тия адвентисти казва, какъв Велик ден е това? Откъде на къде е Велик ден? Има ли по-Велик ден от Възкресението на Исус? Но разни хора, разни идеали, така ще бъде. А искам нещо друго да кажа, брате. Понеже на Винец Цвято говореше, че трябва да обичаме, аз ще го кажа, от всички деноминации, хората, нали? Да, да, които ще дойдат. Вярващи ти имам предвид. И аз си мислах, аз понеже много мислах и сигурно много грешавам, какво се знае. Ама аз си мислях така, сега, за разни свети, които аз нито съм ги виждал, нито ги познавам, само чувам тук, защото аз не ходя по други църкви и не съм запозната. Какво значи да ги обичам? Аз нито ги знам, нито ги познавам, нито ги мразя, нито... Какво значи? Може да уважавам техните мисли, разбирания, които чувам от хората. Ама какво значи да ги обичам аз? Аз мисля, че тази дума обич, това е нещо голямо, то може да обича детето си, мъжът си, близките си, но за хора, които ние, примерно, вярващите в цял свят даже. Ние не ги мразиме, ние ги обичаме, ама ми се струва, че тази дума, да кажа, че обичам, еми добре, апостолите не ги ли обичаш? Апостолите не ги ли обичаш? Апостолите, апостол Петър, Павел, Йоан. Аз обичам Исус Христос, понеже го чувствам. Аз мисля, че може да обичаш, когато чувстваш нещо на даден човек. Исус Христос, нали? Той ми посещава, той ми дава вечен живот и така нататък. Но за примерно разни други, е, други, аз искам да разбирам те, кой искам да кажеш, може да не са свети, може да не са, нали? Може да не са, тук не говорим. Ама може и да са. Ама не се ли, не се ли възхищаваш, примерно, един такъв, който са го изкарали, да речеме сега тия Вяра, Надежда и Любов и София майки, нали? Тия три деца на 9, 11 и 12 години ги изкарва императора и им казва, отречете се от Исус. Аз ще ви осинова и ще станете царски дъщери. И те отговарят, нашия цар е по-голем от теб. Нашия баща е цар. Нали? И тия деца ги убиват заради вярата им. Ами тия деца не може ли да, не трябва ли да ги обичаме, да ги уважаваме? Не. Не да ги боготворим, но да... Аз може да се възхищавам от техния подвиг. Да, от техния подвиг. Да, но... Не можеш да ги обичаш. Не, думата обиш ми се струва, че нещо... Това си, че може да не знам. Аз пък ги обичам. Като не можеш да го разбереш, но ли са на Бога? Това са святи хора, които са засвидетелствали живота си с... Със смъртта си и със живота си. Той е със смъртта. А ти не се знаеш дали ще услужиш до края. Аз се чудиш дали да ти говоряваш дали не. Аз съм Божия хора. Тя говори за другите деноминации, хората. Кои? За другите обичаните. Да, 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 да. Аз откакто съм повярвала, аз в нашата църква не се е говорила за никакви свети. Ама няма свети, що са гледи. Как да говорят? Това ще църквате със седми лиционери. Брат Борис, брат Павел, е как? Ама кого превръщам? Чакай, чакай, ще стане панаир. Ще стане панаир. Сега, сестра Ваня, да си кажем една дума. Аз тия деца, дето са умрели така, ми са мили и... Нали, надявам се, не казвам се, но един ден, ако се срещнем в небето, ама ще ги приема като мои сестри и ще им се радвам.
на тия, които са избити. Айде да речем и за тоя Босилков, той е от друга деноминация, казва. Еми, той Босилков е католик и му казват, кажи, че си белгийски шпионин и ще те осъдим на доживотен затвор. И той казва, нема да кажа, че съм белгийски шпионин. Защо? Защото не съм. Защото съм християнин. Защото аз вярвам в Бога. И бил е на почет в целата там Енор или Русенско околие. И хората го обичат и правят петиция. Идва тая петиция тук до президентство, до... и решават нашите тук партийни функционери да го помилват. И идва адвоката и му казва, Босилков, не се притеснявай, ще те помилват на доживотен затвор, па след това ще живееш, ще изкараш 5-6 години и нещата се променят и така нататък. Но той се обръща към теми, казва на адвоката си и на сестра си и на родините. Няма да стане. Ма как няма да стане? Има решение на Централния комитет на партията, че ще бъдеш помилван. Той казва, няма да стане, защото тая нощ Исус ми се яви и каза, утре си при мене, Босилко. Утре си при мене. И вечерта пристига заповед от Москва. Сега го разкриват. От Москва, Босилков да се разстреля. Е, той е мой брат, той е застрелян заради вярата. И се моли, сестра му се моли и казва, моля ти се, бе, кажи, че си бил шпионин, бе, че си нищо не има значение, бе. Те казват сега, кажи, а защо да кажа, вика, за да съблазна цялата църква, целият район там, да го съблазна и да кажа, той е предател. Той е бил предател и шпионин на белгийците. На белгий, измисли там на белгийци. Умря. Браво, устояле. Сега, аз не му знам делата, какви са му делата, какво е правил. Но самия му подвиг, че е казал, ще умра, но няма да се откажа от Христос, няма да кажа, да кажа лъжа. Защото наши нали, братя, нали, от нашите деноминации са казали някои лъжи. Его този Петю от... кажи, вика, че еди кой си е разнасал по Рождество Христово постолея на пенсионерите, кажи, че ти си го видел и ще те освободим. Как ще кажа? Аз не съм видел. Ма нещо, че не си видел, бе. Кажи и нямаш проблем. И ще пуснем. Те искат друг да го вкарат в затвора. Нема да кажат. Е, тогава 4 години и половина затвор. 4 години и половина. Затова, че не иска да кажа. И каква е вината на Петър Янев? Църквата събира по 100 лева да даде на сираци и на вдовици за Рождество Христово. Църквата ги събира и той ги занаса в пликове за печатане. Както аз донесах тук от тия, от Кипър, на вдовиците казаха по 50 лева да си купат карти за градския транспорт. И аз ги разнесах и сега да ме вкарат за затвора, защото аз съм правил религиозна агитация. Нали уния хора дадаха там 600 евро или колко беха, 300 евро или 600 лева на тия хора по една карта. И това направи Петър Янев. Ви го набутаха 4 години и половина за това. Ето ги тия хора, ние трябва да ги почитаме, да ги уважаваме, че са страдали заради Христа. Може всичко да, аз не съм съгласен с много работи с, на брат Димитър с брат му Христо Количев. Той проповядва, че Исус е имал братя. Нема да съгласа по никой начин, че Дева Мария ги е роден. Не е верно това. Обаче, иначе е кораб, карат го да разпише, да стане сътрудник, не е разписва и аз чух от устата на Цветков, главния началник там на комитета по вероизповеданието. Ще отиде в затвора за този инат. Ще отиде в затвора, жал ми е за децата му. Отиде в затвора. Стоя в затвора 8 месеца. Аз имах откровение, че ще го ликвидират там, той не повярва. Ама после се оказа, че после ми повярва. Да си направи отделна стаичка, където да се моли. И аз сънувам сън. Правиш си отделна стаичка и там ти слагат до главата едно парченце, радиоактивен елемент, който ще те облъчи, първо ще ослепееш и после ще умреш. И той вика, това не може да бъде верно. И си прави стаичката, лега си там
и очите му, айде, ей, го докараха тук да го лекуват и станаха промените, та се измъкна. Та се измъкна. Страдал е, нали, пак заради вярата, и когато ги попитах там държавна сигурност, Владо Никол, защо са в затвора, братя Количеви? Защото проповядват трескава религиозна пропаганда. За това. За това са в затвора. Трескава религиозна пропаганда, нали? Има свобода на религията. Е, има, ама не може. Не може. Възпитанието на децата и младежите принадлежи на партията. Уважавам ги за това. Но когато от друга деноминация, нали, да ти отговоря, некоя страда заради Христа, уважавам. Но ако той е светец и този баптист, примерно, или некоя друга деноминация, изкривява Словото Божие и говори неверни работи и изопачава писанията, няма да се съгласявам с него. Няма да се съгласявам. А ние сме човеци и всеки от нас може да се заблуди. Нали? И като ми проповядва нещо по-друго, няма да го приема, ще го почитам за това, че страда заради Христа, но... Да. Ние ще ги почитаме като хора, но ние сме грешни човеци. Един се заблуждава в едно, другия се заблуждава в друго. Всички, никой не може да каже, аз съм съвършен. Нали, аз съм съвършен и... Такъв смисъл ще ги почитаме, ще ги уважаваме. Но да кажем, самата дума в нашия дом, па и целият народ, аз не съм чул думата обичам те. Тя не се употребява. Нито баща ми е казал обичам те, нито майка ми, нито леля ми, нито буйчо ми, нито сестра ми, никой не ми е казал, че ме обича. Ама аз ги усещам, че те ме обичат. И че те са готови да влезат в огъня заради мен. Нали? Докато ние може... Мили братко, аз много те обичам. Аз много те обичам. Абе, трябват ми 10 лева на заем. А, не мога да ти дам. Не мога. Е, нали ми обичаш? Или нещо съм закъсал? Обичта да не бъде, казва апостол Яков, на езика, а да бъде на дело. Да бъде на дело. Никога баща ми не ми е казал, аз те обичам. Даже много грубо се отнася, но когато го усеща, когато съм болен, когато имам проблеми, той тича да ми помогне. Нали? Така че, такъв смисъл, да ги обичаме, не да им говорим, че ги обичаме, да отида аз сега баптистки. Скъпи брати и сестри баптисти, аз много ви обичам. Нали, това ще бъде лъжа, фалш, колко ги обичам. Но все пак те са наши брати и сестри. Нали? Едни в едно, едни са стигнали до едно стъпало, други до друго стъпало, до трети. Едни приемат Святия Дух, други не приемат. А защо не го приемат? Защото има фалшиви учители, които им казват, ао, това е от дявола. Ао, говорен език се от дявола. И как че от дявола? Като Исус казва, Исус Христос, Божия Син, може ли да каже лъжа? Ако поискаш от баща ти хляб, камък ли ще ти даде? Той е знал, че ще има такива учители. Ако поискаш риба, змия ли ще ти даде? Ако поискаш яйце, скорпия ли ще даде? Колко повече Господ ще даде Святия Дух на ония, които искат? А повярваните ще ги следват тия знамения, ще говорят на нови езици. Ще се случват и тия събития. Ами той го е казал. Защо не го вярват? Защото има такива учители, които им казват. Не дейте, пазете се, това не е от Бога. Това не е от Бога. И те ги е страх. И до там им е вярат. До там им е вярат. Добре, сега. Други нужди има ли? За Кирил. Да се молим за... За Кирил. Да. Още ли го е страх? Още. Математиката? Само математиката остана. А, другото не ма не, още не я вземам. Да. Добре, за Кирил. Да, кажи. Моите синове да се молим за тях, защото Зари Кристиан се казва, да се държат почтително с баба си и с мен и да помагат вкъщи, а да не се чувстват като на хотел с обслужване. Какво правят с баба си? Да се държат почтително с нея, с баба си и с мен. А, и с тебе? Да. А вие държите ли се почтително с теб? И с
Доста. Добре. Ами, ви сега, Боримира, едно е възпитанието, друго е образованието, защото много родители, майки, баби искат децата им да са образовани и не обръщат внимание дали са възпитани. Дали са възпитани? Значи, един пример ви казвам, извинявайте, че се отклонявам. По едно време баща ми беше такъв инструктор по автомото в военната академия. И там учеше всички офицери да станат професионални шофьори, нали, да вземат там категории. За да, ако стане война, да може да карат автомобили, да карат и така нататък. И казва, съм ходил в домовете на почти на всеки генерал. На голяма част от генералите и на офицерите, децата им са невъзпитани. Невъзпитани. Само на Стоян Заимов, нали, на Владимир Заимов, сина му, също е бил. Възпитано, смирено, скромно момче. Ба, Иване, заповядай кафенце или нещо, заповядай, седни, ела. Другите се държат на пукани синове на генерали, синове на полковник. Какво значи това? Образовани глупаци. Това значи. Те имат образование, висше образование, но на тути. Докато той се смирява, вика, ето го, той е момче, нали, с образование и той. Ама той е възпитан. Той възпитан. Не, че съм жален аз за кафето и за нещо. Другите се държат горделиво, надменно, като аристократи, нали, те са, ние сме плебеите, нали, те са господарите. И това нещо, народа казва, какво казва народа? Домашните, какво беше? Първи 7 години са много важни. Така че бабата и майката за първите 7 години отговарят на децата и когато те са възпитани на тия първи 7 години, после също трябва да внимават, да наблюдават как върви възпитанието. А образованието си има отделно значение, защото човек може да е много учен и да е невъзпитан. Малко да е учен, много маничко да знае и за такива хора народа казва природно интелигентен човек. А какво му е природно интелигентно? Майка му или баба му са били християнки и са го възпитали. Сине, смирявай се пред хората, видиш ли стар човек, ставай. Давай му път, той ще ти благодари, а Бог ще те благослови. Така че погледнете си вие двете, бабата и майката, как се ги възпитава. Сине, че те възпитам с лакти и зъби да вървиш напред и всички настърни. И като му каже баща му така или дядо му, оди го възпитавай. Добре, но ще се молим и за тях. Светомир. Светозар. Светозар ли беше? Други нужди. Да се молим за нашата семейство, Бог да ги търпасти за покаяние и промяна. По-полека, че не те разбрах. Семейство. А? Семейството. За семействата на християните. Много е важно това. За семейство, за домовете. Да се молим, да се изправим. За роднините ми. За роднините Бог да ги привлече. Слава да бъде на името ти, Господи Исусе Христе, наближава денът, когато ние ще се радваме за Твоето идване на тази планета, за Твоето раждане. Сега обаче ти си в небето, стоиш или седиш в тронната зала отдясно на Твореца и Господаря на Вселената и ние се обръщаме към Теб да ни помилваш, да ни защитиш срещу атаките на лукавия, да ни защитиш срещу атаките
на ония, които служат на лукавия и да опазиш Твоите чада. Господи, Ти знаеш, аз знам само малко случаи, когато сега по Рождество Христово в предприятията, в училищата са насочени стрели срещу Твоите чада. Ние Те молим да ги защитиш и да опазиш вярата им. Помогни ни да опазим вярата до край. Амин. Ти предупреди Твоите ученици, че отиваш да им приготвиш място. Това предупреждение се отнася и за нас. Помогни ни да опазим вярата до край, защото в дома на Отца ми има много обиталища, приготвени за Твоите чада. Ние скърбим обаче за нашите роднини, които не Те познават. И затова Те молиме да ги привлечеш към себе си сега по тия празненства, по Рождество Христово, по Нова година и други празници. Молиме Те, прати ангелите си да им говорят. Душе святи, говори им всички сънища, видения, обстоятелства, срещи и празници, всичко е в Твоите ръце. Говори на нашите роднини и близки да Те намерят и да Те познаят и прибави ги към спасяващите се, да станат части на Христовото тяло, да започнат да дишат и да пият от живата вода. Господи, за да заякнат във вярата, да укрепнат във вярата и да бъдат готови да отбиват атаките на лукавия. Ние Те молиме да опазиш в мир домовете на християните, в мир църквите си, в мир страната ни и града ни, Господи. Ние Те молиме и за тези наши сънародници, където са в влаковете, които са дерайлирали преди малко. Молиме Те, Господи, да ги опазиш от настинки, от заболявания, от наранявания, да се приберат живи и здрави по домовете. Молиме Те и Бойка, която е в един такъв влак, да я пазиш да пристигне жива и здрава Бургас. Господи, благослови това детенце от Кърджалийския край, което не може да говори, да проговори за радост на роднините си. Благослови брат Димитър, защити го от директорката. Господи, и тая директорка и се откри, и тая ноши и покажи срещу кого рита, че рита срещу ръжена и други директорки и директори на училища, които учат децата да не празнуват Рождество Христово, но да празнуват езически обичай и традиции. Господи, опази страната ни и народа ни от природни бедствия, от катастрофални земетресения, наводнения. Господи, опази страната ни от терористични актове. Ние Ти благодарим и за предупрежденията. За съжаление, този акт в това поделение терористичен Ти беше открил на този брат от Гърция. Но какво да направим, сигурно малко се молихме. Ти, ако има такива саботажи в България, саботажи, подготвени планове на сатанисти, планове на антихристи, планове на антибългари, които желаят смущения и бъркоти в България, ние Те молиме тези планове на сатана да бъдат разкрити своевременно. И не допускай, Господи, да погиват невинни хора. Смили се над нас и помилвай ни. Благослови нашите близки роднини, моля Те за моята братовчетка Лидия. Господи, дай да се възстанови и да се върне при децата и внуците си. Молиме Те за децата на Боримира, помогни им да бъдат послушни на майка си, защото това ги води към благословение и на баба си. Изпълнение на петата заповед, почитай баща си и майка си, да ти бъде добре и да живееш дълго на земята. Господи, благослови тия деца и Те молим и за всички деца и внуци на християните в тия усилни времена. Помагай им. Молим Те за тези наши сънародници, които са в Англия, в Германия, в Испания, в Чехия, в Америка, в Канада,
в Штатите и по целия свят, за нашите сънародници в Южна Африка, където и да са, в Гърция има много наши сънародници, в Кипър, петте църкви там, Господи, бъди с тях, благослови ги да бъдат радостни, честити, да бъдат единомислени, единни по празниците, да не се дразнете ни други, да не се налагате ни други. Господи, помилвай ги да държат здравото учение, пълното учение. Молим те и за Фики и Симето ще пътуват за Англия. Бъди с тях в това пътуване да пристигнат живи и здрави. При сина им и при снаха им. Господи, помилвай ги. Молим те за нашите брати и сестри, проповедници, пастири, учители, дякони, които проповядват Божието Слово в чистота и истина. Молим те за нашите брата в Хюстендил, Господи, помилвай ги, благослови Фиданка и очисти дома и от още такава литература, ако има. А мъжа и Георги го изправи на нозете му. Господи, молим те за Виолета, благослови я, помилвай я, развържи я. Вързана е с оковите на Сатана, но и къщата й беше пълна с каква ли не литература, даже и магьоснически книги. Ние те молиме, Господи, помогли на тия християни в България, дето са натъпкали къщите си с богохулна литература, да очистят домовете си и всичко това, което те оскърбява, да бъде изхвърлено от домовете им, за да влезне Святия Дух, за да действа Божия Дух с благословение, с здраве и церение. Сине Давидо, смили се за брат Иван и сестра Мария. Укроти духа на Тервел. Вразуми го, Господи, да се укроти и да се успокои. Господи, помилвай го. Мило сега за Кирил. Освободи го този дух на страх. Господи, благослови сестра Ваня, разреши по най-безболезнен начин проблемите им. Молиме те, Господи, за Стайко, разреши проблемите им. Молиме те за сестра Ана, за техните близки родини, привлечи ги към себе си. Молиме те, Господи, за Петя. Сине Давидо, смили се за очите и коляното й. Помилвай я, Господи, смили се, Господи, може би днес на два пъти усетих една стрела, като че и се забива в коляното ми и ти може би ми напомниш, моли се за Петя за коляното ми. Молиме те, Господи, за Адриан, който е в Брюксел, смили се за това момче, духовна война е, майката се чуди какво да прави, да вървили по съветите на лекарите, ето те вече вдигат ръце и казват 20% има вероятност да оздравее. Това са проценти на човеци, но твоите проценти са други, Господи. Ние те молиме за Адриан, за божествено изцеление, отгоре, от небето, с никакви американски, китайски, германски лекарства, но с лекарството на лекарствата, кръвта на Господ Исус Христос, да бъде върху Адриан, да бъде очистен от всеки грех, неправда, беззаконие, да бъде разчупено всяко наследствено обременяване от баща му и от майка му. Господи, молиме те, ако има срещу Адриан хули, клевети, магьосничества, клетви, заклинания, съсипи ги, разруши ги, унищожи ги, Адриан го пусни на свобода. И цели това момче, Господи, да го видиме жив и здрав между нас. Слава да бъде на името Ти. Милост за Илия, Господи, от Горна Оряховица. И цели този човек, млад човек. Господи, цели го. Изгори раковите образования по тялото му. Да измръд всички клетки на този демон на рака и той да напусне тялото на Илия. Помилвай го, Господи, сине Давидо, молиме те за Теодора, съвършено изцерение на духа, душата и тялото й. Изцери я, Господи,
Ето и при нея се получава така, че не й дават обезболяващи. И също те молим за сестра Райна от Дупница, не й дават обезболяващи. Карате на сила да се включи в химиотерапия, облъчване, а тя казва, аз се чувствам здрава и целена в раните на Исус, каква е химиотерапия. Не искат изобщо да се занимават с нея. Ние те молиме, ти, Исусе, Сине Давидов, чрез огъня, силата и действието на Святия Дух, сестра Райна да я докоснеш, да я цариш, да я разбереш и да й дадеш съвършено здраве. А процентите на лекарите да си останат за тех. Слава да бъде на името ти. Алилуя! Алилуя! Господи, слава Тебе! Не знаеме какво стана с Валентина, съпругата на брат Станко. Господи, беше пожълтяла като лимон. Ние те молиме да я възстановиш съвършено, да я цариш. Не можеха да открият диагнозата. Ти я знаеш обаче каква е тая диагноза и помогни. Той е орел, за който и казахме да го изсвърли от къщата си, защото е символ на тия фашисти там в Германия с тия орли. Но тя счита, че не е така. Тя вярва, че е писано, ще ви понесък на орлови крила за израелтяните, ще подновявам силите ви като на орел. И затова държи той орел. Ние те молиме, Боже, и ти да и говориш, ако то е свързано с некво заклинание, да й покажеш и тя да го изхвърли. А това, което те са намерили маршрути и пред вратата им, в двора им, тия, които са го наричали, ги притесни и разруши клетвите и заклинанията им, съсипи делата им и освободи църквата си и семейството на брат Станко. Господи, помилвай ни, в Твоите ръце се оставаме. Бъди ни предна, задна и странична стража и опази ни през тия дни. Опази ни от настинки, от заболяване, от препъване, от падане, от нараняване, от катастрофи. Опази тия, които пътуват сега, Господи. Много хора пътуват по пътищата през тия празници. Не допускай смъртни случаи, не допускай катастрофи. Смамри, свържи демона на катастрофите по шосетата и пътищата. Господи, благодарим ти, че все пак тая година са по-малко загиналите през миналите години. 1000, 1100, 1200 тая година, 600 и няколко. Но ние те молиме, не са малко и 600 души. Ние те молиме, Боже, не допускай такива катастрофи, вразумявай водачите. Спирай тия, които са пили алкохол, да не сядат зад волана. Изобличавай го още, щом като тръгнат, Господи. Сине Давидов, смили се на народа ни и пази Твоите чада по пътищата от пияни шофьори, от дрогирани шофьори, от нахални и безочливи шофьори. Слава да бъде на името ти. Сега те молиме да чуеш и нашата молитва, с която Отче Святи и Праведни, Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Панчо, ако имаш някакво проблем? Не. Да. Засмени зад микрофоните. Панчо, застани зад. Какво микрофоните? Да се чува. Добре, добре. Да, бе. Де са?
Много по-назад, тето като микрофоните, да може да се чува. Да се чува, ето, това, което говориш. Ама... Да, после да не може, той каза, аз казах, ние казахме, и разбираме така. Така, за това дете, което не говори. Да, ще проговори. Виждам едно златно кръстче с червено камъче по средата на златна веришка върху врата на жена, но главата на жената не се вижда. Така ми се казва, че е върху врата на жена, но главата не се вижда. Малко, кръстче е малко страдание. Кръста е символ на страдание. Продължавай. Така. За богохулната литература. Значи правоъгълна рамка, която гори. И пред нея стоят двама души с гръб така, с лице към огъня, с гръб към видението. Една, може би е жена по-висока и може би дете по-ниско. Двама души. Така. Еми трябва да се изгори тази структура, ако искат да бъдат освободени, но хората им е жал. За Петя. За Петя виждам малко момиченце, 3-4 годишно. Със светла косичка, така с вързана с някаква плитка ли малка, с шарена като на цветчета рокличка, отпред с едно престилчица. Усмихнато, радостно дете. Така. За Адриан, тогава когато се молеше за очистване на родителите му от разни, ако има неизповядани грехове и други, виждам един облечен в черно мъж с препаска на лицето, само очите му се виждат като терорист. И държи единия тагане така с двете си ръце. Така е застанал и стои така. Да, Адриан. Баща му арабин. И е изчезнал и ги е зарязал. Кое? Баща му е арабин на Адриан и ги е зарязал и не знаят къде. Ето този прилича точно на арабин, говори ми се като зарязал терорист. Еми ние се молим и аз му казвам, отричи се от наследствено обременение с баща. Кой ги знае, дядо му може да е бил терорист и така. Значи явно е верно. Така. Така, за сестра Райна. Значи голям обръч, който гори, цели обръч гори. Сестра Райна ми казах, тя е преживяла там нейната дъщеря, идва Кумай. Кумай казва, ставаш ми любовница или ще те убия. И тя казва, как бе, ти си ми кум, ти си ме венчавал, аз пред теб съм. И дума да не става. Или ще бъдеш моя, или ничия. И убил. И се съдат, колко бех и там, за 13 години. Иска да го оправдават, ходят по съдилища, влачат се по съдилища и накрая, а той умира и вече не може това да съдат. Вие разбирате ли какви съдилища има в България? Това е истина. Дъщеря и казва на майка си, така и така, кума ми това прави и казва и ще убие и убива. Както и на сестра Здравка Снахай. И иска да го изкара, че той я е застрелял с сина. И така. Аз съм съгласен, че трябва да се провери, да се види, ама като се видят, като са хванали убийца, като са хванали поръчителя, какво има още да мъдруват? Значи статистиката за раково болните жени е страхотна.
по няколко хиляди се заразяват на година, а бройката е страшна. Добре, но там. Така, за съпругата на брат Танко, когато се молеше, че са им фърляни мърсоти там и наричания са правени, една дулото на една картечница се вижда как стреля. И отгоре е, пак се вижда главата на терорист. Виждам, е така в една зала дъното там за брат Танко, виждам черен облечен с качулка. Смъртта. Знаеш как е рисуват смъртта? Качулка. Един черен. Еми дух на смърт са пратили там. Ние трябва да гоним дух на смърт от Валентина. И чувам коровораз. Занимават се магиосници. Това не е от черен. Това е. Това е. Добре. Добре. Благодарим за хубавото време, което Бог ни праща да има още такива хубави. Днеска е пролетно време. Значи за сестра, съпругата на сестра, съпругата на брат Станко, казах. Значи вижда го това дъното, това че е дух на смърт и чувам една дума коровораз. Децата на сестра Горемира. Една крайбрежна ивица виждам. Любовила. Крайбрежна ивица. Да. Морето и брега. Горемира. Не Любомил, Боримир. Боримир. Водата и да. Тръгват в водата да влизат. Разбираш ли какво значи? Тръгват да влизат в водата. Еми те са в света, затова не слушат. Еми те са в света. Това е, морето е света. Къде ги в църквата? И доведи ги тук да ги видим. Ви сега, вие ми се сърдите, ама вие сте виновни родители. Бабите и майките. Бабата толкова строга, що не ги води на църква? Ти що не ги водиш на църква? Чакат да станат на 20 години или на 18. И не сте само вие. Защо? Защо не ги водите? Е като нея. Кирил тука, е тука, Кирчо, да седне до майка. И ние се молим за Кирил, Бог ще го благослови Кирчо. Нали? Ама аз знам, че то не става. Е, сигурно Теменушка ще каже и нейната пенсия не иска да не е интересно. На техния им е интересно тук. Ама ако ги водите от мънички, преди училищна да си ги водите на църква, ще им стане интересно. И ще им бъде интересно в църквата. А вие чакате, ами нека да поръстат, па те да си взимат решение. Ама те поръстат, наглътват цигари, алкохол, наркотици и взимат решенията. После е по другия начин. Добре, казвай. Дума на брат Иван, сестра Мария. Терва. Виждам някаква градина с дървета, колове такива, бетони и една мрежа ги огражда. Огражда градината. Като се молиме, дома ми ще бъде защитен. Продължаваме да се молиме, Господа защити дома им. Това са атаки също, го кажа. Виждам мрежата, как се сама се навива и ги загражда. А за Адриан, някакъв такъв заек като нарисуван. Еми има страх момчето, не е лесно да чуя от докторите, 20% може да оздравеш, 80% да си забиваш. Това може да го говори доктор. Друго не се съща. Добре. Ами, да изпееме алилуя, али? Да се ходим. Сега, четвъртък ли е 25? 11 часа, заповядайте така на обща трапеза, да си поговориме, да се порадваме. На тържество? Който желая, кой както може. Ами Господ да бъде с нас.